Ето, че и моментът на промяната настъпи, дългоочакван, но и плашещ, вълнуващ, но и тъжен, изпълнен с благодарност, любов и носталгия към миналото, защото всичко преживяно през последните 12 години ме доведе точно до тук, до този момент. До краят на една глава от живота ми, празните страници, които стоят пред мен, мълчаливо чакащи да бъдат запълнени. Напоследък често се чудя какво ли ми е приготвила съдбата. Дали пътят ми е предначертан или аз със собствените си избори изцяло ще създавам реалността си и своето бъдеще. Ами ако и двете са верни, и ако едното никога не е изключвало другото. Има ли сте някога усещането, че изборите, които сте правили, са били предопределени? Тези избори, които завъртат колелото на живота с такава сила, че се чувствате като във вихрушка. Вихър с огромна турбуленция, в който се опитвате да се задържите с всички сили, за да не загубите почва под краката си. Аз го наричам вихърът на промяната. И с това започва моята история. Добре дошли в моя канал. Аз съм Тони и съм изключително благодарна, че сте с мен тук и сега. Колата е пълна до дупка с куфари. Има 4 големи куфара отзад, плюс ръчен багаж и след час и нещо ще отиваме към летището. След малко ще направя последен тур на къщата, ако е възможно и ако няма много работници вътре. Всичко е вече абсолютно празно. Това е всичко, с което пътуваме. Промяната, през която преминавам, ме научи на нещо, което сякаш преди това ми се беше изплъзвало. И то е, че за да получиш това, което сърцето ти дълбоко желае, трябва да пуснеш нещо друго. Трябва да избираш. Ще се осмелиш ли да оставиш старото да се разпадне, за да позволиш на новото да влезе в живота ти? Ще последваш ли шепотите на душата си или ще продължаваш да ги заглушаваш? Да се наслаждаваш на комфорта, на познатото, на сигурното, на златната клетка, която си мислиш, че ти дава всичко, докато не започнеш да осъзнаваш, че сърцето ти отдавна копнее за друго. До сега само си гледал през решетките и тихо си мечтал, докато в един момент ключалката щраква и вратата се отваря. Започваш да се чудиш. А дали някога изобщо е била заключена? Или Вселената е пренареждала зад кулисите всеки възможен детайл с такава точност, че да може клетката да се отвори и пред теб да остане само едно – изборът. Готов ли си да направиш крачката и да се впуснеш в непознатото, да се оставиш живота да те изненада? Звучи вдъхновяващо, нали? А в същото време тялото се свива от страх и тревога и се питаш: а какво ли ме чака от другата страна? Дали няма да съжалявам? Дали ще мога да се върна назад? Иска ми се всичко да е както преди. И въпреки този страх, затварям тази врата за последен път. Сърцето ми прелива от любов и благодарност. И ако до този момент живота ме е научил на нещо, то е, че всяко начало има и своя край. И всеки край води до ново начало. Нищо не е същото, каквото е било вчера и не е такова, каквото ще бъде утре. Колкото и понякога да ни се иска времето да спре.
Всички куфари са вече чекирани, взела съм си вкусно кафе и малко по малко започвам да се отпускам. Даже нямам търпение да прекарам следващите 12 часа в самолета. Ще си сложа слушалките, ще си слушам любимата музика, може да изгледам и някой интересен филм. Една 12-часова заслужена почивка след буквално изцеждащите последни няколко седмици, изпълнени с толкова много напрежение. Накратко изпразнихме цялата къща. Успяхме да продадем почти всичките си мебели и неща, голяма част отидоха също и за дарение. Прибрахме само най-необходимите си вещи в малък склад под наем. На пръв поглед изглежда елементарен процес, но когато става въпрос за голям имот, пълен догоре с какво ли не, трябва да призная, че ни беше доста трудно. Планът за къщата е да я продадем. В момента там тече козметичен ремонт, а брокерите са се заели и ръководят целият процес. Подготвили сме и всички документи, така че продажбата да може да се осъществи без нашето физическо присъствие. Живот и здраве, ще се върнем обратно в САЩ след 2 месеца и половина. А сега просто изпитвам чувство на огромно облегчение, а и тук горе е винаги толкова спокойно. Наслаждавам се на залеза и се отпускам. Отпускам контрола и се оставам в ръцете на хората, които управляват този самолет, да ме закарат до другия край на света. Чувството е страхотно. И въпреки умората ми е хубаво. Нямам търпение да стъпя в България и да се видя с моите близки и приятели. Следващите 3 седмици прекарваме в София, радваме се на слънчевото пролетно време, посрещаме Великден със семейството и съвсем скоро отново стягаме куфарите. Ето, че тук вече кацаме на едно място, което смело мога да кажа, че чувствам като мой втори или може би по-скоро като мой трети дом. Това е остров Крит, а планът е да прекараме тук следващия месец. Всичко звучи и изглежда перфектно, нали? Еми да, ама не. 2 дни преди да заминем за Крит се разболях и буквално гласът ми изчезна. Малко след това заразих и Станислав и се тръщнахме болни през следващите 2 седмици. Освен гадния вирус, през мен преминаваха различни вълни от емоции всеки ден. Радост, носталгия, ентусиазъм, страх, тъга. Не ми беше лесно да се разделя с дома си, който истински обичах след цели 10 години прекарани там. Беше съзнателно решение да продължим напред, но въпреки това се чувствах объркано и странно. Различно от всеки друг път, когато идвах на това вълшебно място. Имах други очаквания, които някак си не се оправдаха, а това сякаш още повече засилваше вътрешното ми напрежение. Такъв прекрасен ден е, такова прекрасно и спокойно утро. Наистина чаках от както сме дошли да мога да изляза някоя сутрин рано, да си направя разходка, когато няма никой още и е много спокойно. А и морето е много спокойно. Точно това имах нужда. Както споменах в началото, това са времена на промени, доста динамични времена, в които да можем да почувстваме някаква сигурност и почва под краката си. Трябва да успокоим, трябва да рекалибрираме нервната система. За съжаление обаче не винаги можем да сме на
толкова красиво и спокойно място, на каквото съм тук сега, тогава е важно да можем да се успокоим. Да можем да паузираме, да си дадем време, да си дадем търпение, защото иначе нещата могат да излязат извън контрол. И когато преживяваме големи промени, трябва да сме максимално стабилни, да рефлектираме, да се самонаблюдаваме, да създаваме това пространство. Тези 1-2 секунди между емоциите, чувствата, мислите и нашите реакции. И въпреки, че най-вероятно преминаваме през труден момент, трябва да се опитаме. Поне да се опитаме да се запазим. Защото ако се опитваме да се държим в вихрушката в края на вихъра, там е най-турбулентно, там е най-голямото движение, там е най-голямото завихряне. Докато в центъра, в окото на бурята, там винаги е тихо и спокойно. След 1 седмица прекарана на острова, най-накрая реших да приема ситуацията такава каквато е. Да оставя перфекционизма си на страна, както и опитите си да бъда изкуствено позитивна. Да си позволя да преживея всичко в целия му контраст и да го оставя да премине през мен, без да го потискам. Емоциите и мислите ми, сълзите, дори неприятният вирус. Да си дам търпението, подкрепата и любовта, от които имах нужда, вместо да се критикувам, че не се чувствам перфектно в този момент. Да спра да се боря срещу течението и вместо това да се отпусна на повърхността, доверявайки се на себе си и на Вселената, че всичко ще бъде наред. Защото когато колелото на живота се завърта, не е много добра идея да се движим в обратната посока. Вътрешно знаех, че това е единствения начин да продължа напред със спокойно и отворено сърце. И малко по малко всичко започна да си идва на мястото. Седнахме малко за кратка почивка и аз имам, между другото, някакъв изключително неудобен момент с това да снимам и да влогвам, особено на публични места, което се опитвам да го преодолея. Надявам се да успея. В момента няма абсолютно никой и въпреки всичко се чувствам супер странно, че го правя. Дори имам чувство, че човека на онази лодка там ме чува как говоря. Пълни глупости, знам. Ето още едно доказателство как много често влизаме в главата си с някакви абсолютни филми и абсолютни глупости. Всъщност на никой, съм 100% сигурна, че на никой не му пука за това какво правя, какво снимам и какво говоря. Но както и да е. В момента опитвам се да изляза от главата си, защото още сутринта, когато станах в 7 часа в леглото и свикам, толкова много ми се спи, обаче в същото време мозъкът ми започна да работи и това е момента, в който си казвам, не ставам. Щом няма да спа, няма смисъл да лежа и просто да влизам в различни филми, в различни сюжети, да работи мозъка ми толкова рано сутринта и просто си казах, че това може би е страхотен момент да стана и да направя тази разходка, която много исках да направя от известно време насам. И просто да изляза от мислите си, от програмите си, от страховете си, от ежедневните неща, през които преминавам. Защото мозъка е способен да сътвори всякакви сюжети, само и само за да може да работи по програмите, на които е научен с толкова дълги години. Така че първата стъпка за мен винаги е самонаблюдението и това да мога да прекъсна тези процеси на... Ето, дори човека с лодката вече си тръгва, така че вече нямам никакви оправдания. Какво друго ще ми измисли мозъка сега? Днес е 7 май и все още сме тук на остров Крит, в Агиос Николаус. Какво ще правя днес? Нямам никаква представа. Оставам се в ръцете на Вселената да реши какво да правя днес. Но ето, следвам поривите си, следвам идеите си, следвам интуицията си, дори когато
чувствам и някакво съпротивление да действам. Тази сутрин много се зачудих дали да идвам на разходка толкова рано сутринта, обаче въобще не съжалявам. Всъщност сега ми хрумна какво ще правя. Там отсреща има едно много яко кафе на брега на скалите точно и що да не отидем да изпием едно капучино. Без това днес не съм пила никакво кафе. Айде да ходим. Ето, че се върнах от разходка и се попекох буквално за 15-20 минути. Имам чувството, че изгорях. Хем сме вече тук от 2 седмици. Какво да правим? Ще се въздържам от слънцето явно през следващите няколко дни. Изпих едно капучино долу в това хубаво кафенце, което е на скалите. И исках да ви споделя нещо за това място, защото то е, според мен, доста специално за местните хора тук от града. Сутрин много често се събират, за да пият кафе там, да се срещат, да си приказват, но също така и да плуват. Това е нещо, което ми направи много голямо впечатление миналата година, когато бяхме тук края на януари, целия февруари месец и целия март месец и повярвайте ми, дори зимата, когато температурата на водата е може би между 16 и 17 градуса, те влизат да се къпят. Това за тях е традиция, но също така и част от тяхната рутина, защото те вярват, че къпането всеки ден в студената морска вода подпомага имунната система и е полезно за здравето. Дори лекарите ги съветват да правят това нещо. Има хора, които го правят всеки ден, без изключение какъв сезон е, каква е температурата, вали ли, гърми ли и така нататък. Така че кафенцето долу е много яко, защото масичките буквално свършват на камъните на брега на морето. Има стълбички, където слизаш и можеш да се цопнеш във водата, да поплуваш. Приказно е просто едно малко тихо и спокойно заливче. Беше много приятно да изпия едно кафе там и просто да наблюдавам как местните хора идват спокойни, заредени с енергия, говорят си, приказват си, свалят дрехите и влизат във водата за сутрешно студено къпане. В момента водата е 17 градуса, проверих. Така че това е доста хладна вода. Има хора от всякакви възрасти. Млади момичета, момчета и възрастни хора над 70-80 години. Това изключително много ми харесва. Тази спокойна рутина, тази здравословна рутина и свързването с природата, свързването с нашето тяло, спокойствието, пречистването. Какво по-хубаво нещо от това да започнеш по този начин деня си? Даже ми се иска и аз да пробвам, няма да ви лъжа. Иска ми се и аз да се цопна в студената вода по този начин. Ще видим дали ще стане това нещо, дали ще го осъществя. Станислав е долу на успоредките в парка, който е пред хотела и той си има неговата сутрешна рутина, за което много му се възхищавам, че е толкова постоянен с тренировките и с скалното катерене. Много ми се иска хора и аз да съм толкова постоянна в физическите упражнения и в тренировките, защото имам нужда. Имам нужда от това и това е едно от моите намерения. И след като задавам още едно мое намерение, осъзнавам дълбоката си нужда да се върна към една здравословна рутина след последните няколко хаотични месеца. А дали ще успея и през какви предизвикателства ще се изправя, предстои да разберем. Това беше всичко за днес, скъпи приятели. Благодаря ви, че бяхте с мен и останете със следващите епизоди на моя влог, където си говорим за нещата от живота, такива каквито са, и споделям моите преживявания. Очаквам ви и следващия път, за да се потопим заедно в магията на остров Крит. Нямам търпение да се видим отново. До скоро!